Бабо! Трябва да ходя на училище! Що не ме събуди, бе? Ще закъсня. Нали знаеш, че почвам в 8? Ай сега да събудим. Кой сме оставила за закуска? Джиня. Абе ти с тая пенсия само той ли мога да си позволиш, бе? И сурово месо. Ай вижте как ма кемпи. Ай сега и шамар ще ми играе. Майко. Мале, бабо, ама то стана 8:59, бе. Така, взимам си учебника. Къде си го забравя? Не, тук си го забравя. Така, и директно си тръгвам към училището. Така. Ама то много сложно за стена. Значи днес няма училище. Така както и да е. Сега 24/7 ще си гледам тиктока.